Здравейте, хора! Днеска Ивайла малко... малко такова, как да го кажа, и не ще и се обадя. Дър! Ало? Ало, Ивайла, може, айде да се срещнем, защото сме на училище. Да, аз имам срочинетка и чела. Добре. Ай, чао. Чао. Ето ма. Да си. Айде, на ла. училище. Ама аз така просто... И ето ни училище. За първи ден идваме на това училище. Ние сме 206-та, нали? Да. Тук са за момчетата. Ето тук са за момичетата. Да, просто така. Аз вече няма да ровя шкаф ми. Айде да отиваме. Старачко, господине. Чакай, ела да седим заедно, искаш ли? Аз ще трябва да съм на последния чин. Лия, може да учиш при Ивайла? Четете книги. Ивайла и Лия, спрете да четете. Ивайла, излез ли дъската? Да, добре. Искам да ми решиш това. Добре, няма проблем. Равно е на... Господин е равно е на 56. Правилен отговор. Лея излезе На дъското. реши тази задача. Изчакай, Лея. Колко е? На колко равно? Пиши. Чакайте, господине. Лия, просто го кажи, не го пиши на дъската. Фу, майко, 52. Да, верно. Така, в междучасието отивайте в това. Лия, идваш ли? Да. Дър. Ох, извинявай, но мама ми звъни. И сега идвам. Хора, пауза. За малко само може ли пауза? Ало, мамо. Не, в междучасие съм. На стола съм бързо, че ще пропусна закуската. Айде, чао. Аз не искам да си купих само сокче, Лия. Аз една пица. Аз ми омръзна да ям такова пица, не искам. Ох, аз съм готова, Ивайла. И аз. Аз те чакам. Айде. Айде, Ивайла. Идвай. Закъснявай за час. Извинете. за закъснението. Ивайла, не може вече си людолея, отивай на такова на другия чин. Ивайла, отиди людолея. Но ако закъснеете, вече не може. Добре. Ивайла, излез на дъската. Да, добре. Седнах до Лея. Ивайла, излез на дъската. Добре. Няма проблем. Така, Ивайла, знаеш какво? Сега искам да ми напишеш
Мама отиде до магазина. Добре, няма проблем. Сега ще я напиша. Чакай. Написах, господине. Ето, мама отиде до магазина. Господине, извинявай, но аз днеска трябва да отида да се уча, за да пея. Ще има нещо. Лия, вярно, че и мен ме записаха, господине. И аз трябва да се тръгвам. Лия, бързо, айде, закъсняваме. О, ето ни. Чакай ме, Лия, чакай, че е нещо там. Чакайте. Светни ми всичко лампи. Да, че много тъмно. Госпожо, това... Колко часа трябваше да отида? 11 часа. Добре, на време сме. Изведете си китарата. Ивайло, защо затвори? Сега чакай. Ела, айде. Китарата ми, къде е моята? Чакай. Госпожа Ивайла закъснява. Ето ме. Ивайла, вече започнах, аз трябва да пея. Не трябва да пея. Забравих, че трябва да съм с люката. Хора, за малко може ли да спрем? Оен. Рокен. Пип. Ивайло, свърши часа. Айде. Аз си тръгвам. Чао, Лия, повече няма да игра с тебе. Скарахме се. Защото че само ма кара нещо. Приятели, затова се скарахме.
Чао, Лия, повече да не ми звъннеш. Дър. Заключи, няма да я вдигна. Ще се упражнявам. Няма да взема тази кошарка. И съм станала бедна, искаш ли? Аз съм богата. Ое. Че да запим. Че малко на разходка. Ной. На разходка. Чакай да си гледам телефона. Ще игра на една игра. Не. О, приятелка ми звъни. Я да видя коя е. Окей. О, здрасти. О, много яко, брат. Добре. Я да видя колко е часо. Иви! Коя си чила е? Йоу, някаква ме напада. Някаква грозна ме напада. И откъде ми знае? Чакай да питам. Ехо, аз преди да свириш за малко. Какво? Ти откъде ми знаеш името? Нали бяхме ученички? Какво? Лия, ти ли си? Да. Бързо ела с мене. Добре. Чакай, качи се на колата ми и ти си казал... Спри го. Ето ми колата. Вау! Качвай се. Качих се. Айде, караме към вкъщи. Искаш ли малко музичка? Да, посвири да види как свириш. Айде, няма да ходим вкъщи, а ще ходим на разходка. Все пак ти никой не си била на тази кола. Може ли малко по-спокойна песен? Да. Тая става, давай тая. Чакай. И аз спри за малко. Чакай, и аз слез. Да направим едно нещо. Чакай малко. Чакай, аз да слезнам. Ела. Искаш ли на мотора? Не. Добре. Да може... Да ми е по-лесно да те карам. Аз си изкачих всичките за пари за ето това. Качвай се, айде. Вижда кое си изкачих. Тази кола. Какво? На мен не ми трябва. Качвай се, айде. Ти нали... Защо ме можеш, че си бедна? Те ми даваха пари. Тя струва 200 милиарда. Те ми даваха много. Добре, просто свириш добре. В толкова бе, брат. Искаш ли вкъщи? Добре. Добре, ето тук. Чакай. Айде слизай. Но обаче аз съм бедна. И какво е това? Ще те приемат? Да, знам, чакай малко. Ела, горе. Тя се преоблича. О, да. Не. Не, излезнахме в чужда къща. Бързо идвай да не те помислят за някаква луда. Извинявай. Къщата ми е... Ей там, ела. Искаш направо с мотора? Добре. Качвай. Това ми е друг мотор. Просто не го фанах. Чакай. И напред, може ли музика? Да. Сега всички ще чуят и ще кажат вау. Вау, колко е яко. Къде е къщата? Махни се от колата. Не можеш с колата. Лия, трябва пеша да ходим. Добре. Просто такова ми казаха да спреш да свириш около това. Спри да свириш, защото хората казаха, че такова
Просто много не обичат музика навсякъде. Иначе твоето... Преди, като бях малка, къде си? Като бях малка си имах една къща и искаш да ти я покажа. Ето в моята къща. Да, но искаш да ти покажа моята, като бях малка. Ти си казала колко хубава къща. Колко хубава къща. Айде, ела да се преоблечеш, че с тези дрехи направо не мога да те гледам. Нищо ти си ми била приятелка, но все пак малко те мразя, защото се бяхме скарали. Имаме елха. Преобличането е... Чакай да видим. Горе май. Не, добре. Тая къща наскоро си я купих, имах друга. Ето го преобличането, бе, къде ходиш? Ето, идвай тука. На гардероба. Ето, тук няма гардероб. Ето там вътре. Добре. Аз ще те чакаме и тук на хола. Ще пия кафенце. Лежи с мой дрехи, какво ти искаш? Чули? Ето, готова съм. Мале, много си хубава. Добре, гладна ли си? Да, много. Айде, ела, все пак не си яла. Къде е кухнята? Кухнята е там, ела. Ето я. Сядай тук, аз ще ти сготвя нещо. Чакай само да си мия ръцете. Вземи си сладолет от хладилника. О, благодаря. Ето, дадох ти. И аз също имам. Готова. Искаш ли нещо друго? Не. Добре. Аз Искаш ли да спинкаш малко? Да. Айде, идвай. И аз ще спя. Аз топа. Кукури го! О, ще спи. Ще остава да спи. Тя е искала да ви сигурно. Аз ще ям нещо, че съм гладна. Тя когато се събуди, знае къде съм. О, вече стана много късно. Чакай да запутя. Халия! Ставай, айде! Добре. Ела да ядеш малко. Искаш ли? Аз не съм гладна. Малко мъжичка. Искаш ли докато ядеш ти? Не, по-добре, ела да ядеш. Лошо ще стане така. Добре. Сядай тук. Не, аз ще ти дам. Сядай. Спокойно. Защо си толкова изнервена понякога? Чакай. Ето. Благодаря. Днеска беше ли хубаво? Да. Да, спрямо. Ох, аз съм готова. Ох, много добре съм спала. Това е най-удобното легло през живота. Ела. Искаш да играем? Ела първо. Ела долу. Не, чакай. Не, още е тъмно. Не. Защо сме се будили? Не знам. Хайде малко да играем. Но тъмно е, трябва да спим. Сега не се барат чужди неща. Да не те изгоня и сега. Но, ела съм да поговорим важен разговор. Добре. Знаеш какво? Нищо вече ми омръзна с тебе. Ела, само да те взема за малко. Чакай. Да? Ела, ти си лека поне. Защо излезна? Не само да видим едно нещо, на една друго нещо. Ей тук, само да видя едно нещо, че забравих едно нещо. Тук си бях изгубила май телефона. Чакай, може да слезнеш? Да. Лия, чао!
Не, къде И ти си ме отиваш? следвала, но аз съм с мотор и ти си ме стигнала. Чакай. Не, трябва да скача. Не, няма. Не. О, сега ще остана за винаги бедна. Да спи там на земята. Ой, имам поката съм не време. Защо ме гонят от къщата ми? О, не. Какъв прекрасен дом. Но ми харесва. Защо? Не, нека да си купя някаква друга къща. Тази не ми е удобна. О, няма да си вземем къща. Добре. И все пак мога да си намеря къща. Ауч! Ох, такова е много гадно, не ме харесвам. О, не вали! О, да си взема чадъра. Ще е доста хубаво. Къде ми е този чадър? О, какво е хубаво, но не. Лея! Коя си ти? Лея, аз съм Иви. Йоу, мръсна, няма да те взема. Моля, нали си спомняш за мене? Няма. Че ме изостави. Не, моля, изчакай. Че се умряла от глад. И аз съм дойдела. Помогни ми, моля. Умирам. Пепа. Някой да ми помогне. Къде си? О, не! Помощ. Умирам. Не, да те същата. Здрасти. Нямам чадър, ще ми купиш ли? Умирам. Трябва ми нещо за ядене. Ще. Ето я моята къща. Дай моята бе. Някой е при нас. Аз ще те вземя. Моля, помогни ми. Ще ти помогна. Йоу! Сено, аз съм се... Аз вече имам крака. Къде е твоята къща? Само ми кажи. Не мога иначе да издържам. Ела. Следвам те. Това ли е твоята? О, не! Не му давай! Слез! Махни се от него. Не се чечи! Не Ела съм е тук. На стълбите съм умряла. Не, чакай.
Лея, помагай ми. Не, Не! той му убива с пистолет. Взимам те. Влез. Кой се види? Не Аз. мога повече. Някой ти влиза в къщата. Не мога повече с тях. Не, помни ми от тях. Ще помогна на приятел. Защо викаш? Не викам! Виж как си опънала кабела, сега ще спре да ти зареждам. Ще го скъсаш, бе, мамо. Аз ще бъда добре. Ще помогна на Лея. Сено съм станала и съм се скарила да може да ти помогна. Чакай да взема нещо и аз от къщата й. Се взема такова. Си казал, какво правиш? Не ди да удръш ти. Какво правиш? Не ти да удараш. Маля ли са? А! Умирам. Бързо! Ела да се скрием в тази стая. Ела в гардероба. Не мога повече. Не! Трябва да се... Приеми го. Избягаме тази къща. Сина съм станала. Вече не съм болна. Ли, аз вече не съм болна, но на тебе какво ти става? Имам рани. О, не! Бързо трябва да... Аз... Ама аз съм бедна. Може да ти взема парите, да може да не съм бедна. Да може да купя нова къща. Може ли, Лея? Ехо, добре, просто ще ги взема и после ще ги върна. Но те не следват. Сега, Лея. О, не. Бързо. Страх ме. Лея, отиваме в болницата. Струва 20 лева, ще ги взема. Надявам се да ми се сърди. Бързо. Някой не изървява. Лея, събуди се. Да. Лея, добре ли си? Лея. Моля те, само не умирай. Не. О, не, някакви ги заявяват, искам да ги убия. Тук сме. Добре, не спокойно. Бързо трябва да намерим стаята, където да може да легнеш. Добре, сега ще взема инструменти и сме готови. Чакай малко. Сега ще те преслушам. Що ми го даваш? Микава. Преслушвам те, Лея, добре ли си? Не. Чакай да видя. Трябва да те преслушам с друга, иначе няма да стане. Чакай. Да намеря инструменти. Чу ли, Лея? Спокойно. Сам бъди спокойна.